Хора, невероятно нещо открих. Диаманти, емералд и айрон. Ето виждате. Невероятно просто и доста диаманти. Доста диаманти. Мисля следващия път да се случи нова поредица, която ще снима в един сервер. Ето хора, 12 диаманти се набира сега. Имаме вече да си направим крафтинг тейбъл, така че мамкамо. Ето. Доста готино се получава, защото късмета ме напуска. Може малко да пръща на микрофона, но сега ще събера това, което остана. Мисля, че трябва да има редстоун малко по-натам, но не знам какво да правя с този редстоун, така че може да ми препоръчате какво да правя. Мисля, това клипче да е определено дълго, но не знам. Ето виждате. Ето го редстоуна. Вижте сега. Изкачваме се нагоре. Доста успешно този път. Трябва да събера една кофа лава и една кофа вода, за да мога да си направя как се каже, обсидиан. Знам, че другия епизод ще е с много хора. Не знам към колко часа ще. Ето и звукът от кокошките. Ще изключа звука. И мисля да ги оставя тук. Ето виждате 13 диаманта. Добре, сега. И към колекцията си добавяме редстоун. Ето, айрон и злато. Мисля да изпеча и камък, защото ще правя нова ферма. За както си хора. Тъпи неща говоря. Значи сега. И проектът е направен на следващата ферма. Но не знам кога ще се захващам да направя. Вижте колко много яйца. Трябва да си игра. Не знам дали да сега. Ето виждате, житото почти ми е порасло. И какво ще я направя, Ще си го измислиме. Мисля да направя в следващия или в този епизод ферма за кактуси. И стълбище да не е толкова скапано. Вижте колко скапано се е получило. Значи в момента сега ще направя на кирка.
имам айрон. И мисля да отидем до пак да копая. Мисля, че кобал и другите ще трябва да измерим отделно честомено. Сега ще е така. И хора стигам. Може да си направим портал по-надолу. Само че трябва да го защитим някакси, защото не ми се иска да се изгубя в фана. В другия епизод ще си направя чародейска маса, но в този епизод не мисля да е така. Мисля да потърсим още малко диаманти и ако не намерим да започвам фермата с бамбук. Мисля това видео да е около 15-20 минути. И добре хора, ще говорим след малко, защото вече съм на скапаното място. Ето виждате. Ето за това е скапаното място. Добре, движим до сега. Перфектно е за сега. И започваме да копаеме. Тук ще падне голямо копане, но невероятно, но копа от 5 секунди и нищо не намирам. И най-накрая най-тъпото нещо. Редстоун. Най-тъпото за мен. Но за някой може да не е така. Ето виждате, невероятно, половин час. И хора, мисля да приключвам този епизод, за да мога... Даже няма да го приключвам. Мисля направо да го приключвам и да го качвам в YouTube, но нищо не съм направил, така че... И да, ще го спирам. И другия епизод ще се снима сигурно след половин-един час. И довиждам от мен хора. Това беше мамка. Това беше четвърти епизод на Minecraft Survival с Топчо. Довиждане и ще се видим в пети епизод.